Благоустроеният район около трансграничният културен център в град Средец бе официално открит на 4 септември 2015 година. Лентата бе прирязана от депутата от ГЕРБ Димитър Бойчев и кметовете на Средец, инженер Иван Жабов и на Визе Сидат Бълка. На мероприятието бе и човекът, който преди 30 години е присъствал на първата копка. 84-та година бат Тошко е бил на първата копка и ти си живата история, а ние ти първо предстоим да пишем историята. Това е една сбъдната мечта на много поколения, тъй като нашия град заслужава да има един такъв младежки дом, в който да се обучават най-талантливите деца на България. Това са нашите деца, децата на Средец. Защото само по този начин ние ще успеем да направим нашия град по-красив, по-уютен за живеене. И ако запазим децата в нашия град, само така нашия град ще го бъде и през вековете. Честито! Аз пожелавам на кмета, защото съм сигурен, че ще има още един мандат, да бъде много по-активен в усвояването на точно такива средства и в строителството на точно такива сгради, защото наистина вие го заслужавате. Много съм радостен, че по проекта сте превърнали околността и обстановката в изключително красива местност, място за отдих и за културни занимания, и това мен изключително много ме радва. Финансирането е по приоритет на ОС 1 устойчиво социално-икономическо развитие по областта на интервенция 1.3 инфраструктурна подкрепа за подобряване на икономическия потенциал на зоната за сътрудничество по програма за трансгранично сътрудничество България-Турция. Проектът е на стойност 399 982 евро и продължителност 24 месеца. В района на центъра са изградени тротуари и алеи. Обособени са още 27 места за паркиране на улица Перущица и 5 паркоместа за камиони. По проекта е изградена и сцена на открито и детска площадка. Доволни сме от това, което е направил господин Жалов за нашия град. Града... Само положителни неща. Децата ще имат забавления, къде да играят. Перфектно е. Поставена е електрическа инсталация за външно осветление и е оформен теренът със светни площи. Само преди година бе открит и трансграничният културен център за деца. Младежкият дом, както повечето хора го знаят в Средец, има 8 зали с различно предназначение и 16 стаи, които част от тях са пригодени като административни помещения, други помещават групи с най-различна насоченост и интереси. Имаме 2 големи танцови зали, които са оборудвани с огледала и приспособени за нуждите на различни танцови състави. Трансграничният център се концентрира за работа с деца и младежи от 9 до 26 години. Капацитетът е 250 деца, а разпределени в различни групи. Община Средец е одобрена с държавна субсидия за разкриване на общински детски комплекс. Което е изключително полезно тук за младите хора, за младите граждани, не само на града, на общината, защото ще привлечем деца от града и от селата, в които има все още деца, за да се почувстват уважени, да си покажат своите таланти, своите заложби. Събитието беше предшествено от фотоинициативата Тон в тон. В нея се включи и Яна, и бебето, и Катрин. И заради малката да ни остане за спомен нещо интересно и различно. Обикновено обличате ли се в тони двете? Опитваме се. Решихте днес да изберете розовия цвят, защото ни е любими на двете. За това, че децата от Средец са талантливи, първи доказаха мълчуганите от вокална група Мики Маус. Финалът на празника бе поверен на Стефан Диомов с групата си 5 сезона. Вашата любов, какво е нашето?
ръцете да ви видя. Високо. Ето това е.